И здравейте хора, днес ще пробваме интересни неща от YouTube. Нека видим. И първото нещо са тези бомбони с манго, които се наричат Пизлърс. Доста са известни в YouTube и реших и аз да си ги взема. Доста трудно ги открих. Нали в колко магазина съм ги търсил. Така, и нека видим сега. СМР. Така, отваряме пакета. Да ги видите ли видим. Може да видите, доколкото знам, могат да се белят. Добре, няма да ги варим. Нека ги пробваме. Това са едни от най-вкусните бомбони, които съм ял. Страхотни са, а сега нека преминем към следващото нещо. Следващото нещо е голяма изненада за всички. И това е новата напитка на Слави от The Clashers. Така, казва се Clash Вид и аз съм си взел розовата. Фокус, нека да фокусира. Да фокусира фокуса, така. И тук имаме Clash Fact. Знаете ли, че витамин С не е само за имунитет? Добре, както да е така. Вие ще си видите, а сега нека я пробваме. Добре, наистина е хубава. Ще си призная, че я пробвах преди да я пробвам тук. Но въпреки това много ми харесва, а сега нека преминем към следващото нещо. Нещо, което ще пробваме е новия Lava Bear. Lava Bear Bubblegum. Така, който мисля, че се вижда, че вече съм пробвал. Но е страшно вкусен. Мисля, че това е моя лично любим вкус за Lava Bear. И сега нека го пробвам пред вас да кажа моето мнение. Добре. Много добре. Значи, това е един от най-хубавите Lava Bear, които аз съм пил. Даже да кажа най-хубавия. Ако искате втора част, абонирайте се за канала, лайкнете това видео, споделете го с приятели и пара! Хора, извинявайте, че чухте този звук във видеото. Много се извинявам, просто да. Чао!